Ние минаваме като държава през някакви компроматни цикли. В момента сме в поредния компроматен цикъл. Аз искам да призова всички български граждани, които имат данни за извършени престъпления, да бъдат така добри да заповядат в сградата на Съдебната палата, където е прокуратурата, и да застанат с подписа и името си за тия свои твърдения. Тогава всички тези твърдения ще бъдат много внимателно проверени. И разбира се, ако тези граждани тенденциозно и съзнателно са заблуждавали правосъдието, ще им бъде потърсена отговорност. Но тази игра, някой нещо някъде намекнал в някой вестник, хайде сега прокуратурата е отговорна за това да изясни истината, просто ми се струва, че стана твърдо уморителна. Няма да проявявате самоинициатива? Самоинициатива ще проявяваме всеки път, когато намерим основание. А не когато ни забъркват в някакви циркове. Вие виждате, че всички медии са пълни с подкани към прокуратура да се самосезира по едно или друго обстоятелство. Пак повтарям, самосезирането е изключение. Ако има наистина сериозни, морални български граждани с чувство към правовия ред, да бъдат така добри, да заповядат, преди да говорят в медиите, за да не опропастят едно бъдещо разследване, да дойдат, да кажат какво знаят, да се подпишат и да бъдат готови да носят отговорност, ако, повтарям, съзнателно са заблудили органите на реда.